И хора, играем. Направил съм по-точно само 2 игри съм изиграл, без да снимам. И сега, трета игра със снимане. Четвърта и пета, пак със снимане. И толкова за този епизод. После са правим нов. Така че, айде да играем. Стига, много съм слаб. Е безплатен и удобен начин. И аре, минахме рекламата и горе-долу, аре ще изиграем още да ставим седмо, защото явно нещо, но малко игра. И ставаме седмо ниво и спирам видеото. И така. И аре. Последна игра и точка. Толкова. Защото е много късно. Както виждате, тъмно. И така. Аре, хора, се изпирам и отивам да го качвам.